Добре дошла, прекрасна душа! Днес ще те отведа на едно свещено място. Място, което твоята истинска същност сама те е призовала да посетиш. Тази медитация е покана към теб да се върнеш у дома, в собственото си сияние, в собствената си топлина, в ядрото на твоята вечна душа. Не си попаднала тук случайно, в това пространство, което е сътворено само за теб, пространство на мекота, светлина, вътрешно изцеление и безусловна любов. Нека започнем това пътешествие заедно. Отдели си време и намери своето удобно място, където няма да те прекъсват и разсейват външни шумове. Настани се удобно, вдишай и издишай. Остави всяко вдишване да влиза дълбоко в тялото ти като топъл поток и всяко издишване да разтваря напрежението и мислите. Позволи на тялото да се отпусне, релаксирай, вдишай още веднъж и издишай. И със всеки дъх позволи на сърцето да стане широко, като отворен прозорец, който се разтваря към светлината. Отпусни главата, отпусни раменете, гърдите, корема, краката и насочи фокуса навътре и в третото око. Вдишай и издишай. Оставаш само ти, твоето тяло, твоето сърце и твоето вътрешно пространство. Сега ми позволи да те хвана за ръка и нека гласът ми стане твоя пътека. От това състояние на пълна релаксация си представи, че вървиш по древна земя, позната и живяна. Да, мила душа, ти извървя дълъг и тежък път по тази земя, но все още сякаш, докато вървиш, усещаш тежестта на миналото. Заради историята, която дълго си носила, или заради товарите, които си поела, или заради самото ти сърце, което твърде дълго е било затворено, за да се предпазва. Но, мила душа, днес си на прага да оставиш всичко старо и да стъпиш с лекота в новото. Просто ми се довери. И сега се виж, като вървиш по тази древна земя и усещаш, че все още носиш тежестта като раница на гърба си, в която през целия този път до тук си събирала тази тежест. Сега пред теб се разкрива магична пещера. Входът ти свети в меко бяло златно с лилави оттенъци. Влизаме вътре и докато очите ти привикват още към светлината, виждаш пред себе си каменна плоча. Тя е гладка, тъмна, леко блестяща, изсечена от древен черен обсидан. По повърхността има златни пукнатини, златни жилки, които пулсират при допир. Сякаш дишат, сякаш чуват и сякаш разбират. Тук, на тази плоча, ще оставиш всичко, което вече не ти принадлежи. Свали сега бавно раницата от гърба си и почувствай как започва да ти олеква. Постави я върху каменната плоча. Виша за последно. Тя е стара, износена и пропита с времето. Знаеш, че вътре е всичко онова, което ти е тежало до момента. Сега отвори раницата
и започни да изваждаш всичко от нея едно по едно. Болки, страхове, кармично ехо, спомени от минали връзки, разочарования, уговорки със себе си, които вече не важат, чужди очаквания, вина, срам, умора, всички скрити и недоизлекувани кътчета в теб, всички привързаности, които вече не ти служат и всички онези пътища, по които не искаш да се връщаш. Остави тук всички чужди емоции, очаквания или чужди страхове. Остави всичко старо и дори нещата, които не можеш да назовеш, а са само усещания. Не ги анализирай, просто ги изваждай и ги поставяй върху камъка. И като ги вадиш, виждай как се появяват като символи. Като камъчета, които символизират тежестта, като нишка, като връзка от миналото, перо, като ненужни чужди мисли, огледалце, чужди мнения и така нататък. Виж какво твоята душа иска да освободи в този момент. Не бързай. И сега, когато вече всичко е извадено от раницата, плочата започва да се загрява и под нея меко сияние я обгръща. Чува се едва доловим тон. Една вибрация, която преминава през стените на пещерата и през стените на твоето сърце. И всичко, което някога е било тежест, започва да се превръща в златни частици, които се издигат нагоре като шепа светулки. Усещаш как нещо в гърдите ти се отпуска. Дъхът става по-дълбок, по-топъл, по-свободен. Като че ли от самото ти същество се отделя един стар, забравен стон. Пещерата се изпълва с блясък. Светлината докосва стените, отразява се, множи се, докато всичко се озарява в меко златно сияние. И когато последната искра се издига към купола на пещерата, раницата изчезва. Тя вече не ти е нужна. Тя просто се стопява в светлина. Стоиш тихо, вече си по-лека, по-чиста, по-истинна. Сега постави ръка върху сърцето си. Почувствай го. Пред теб от пукнатината на тавана на пещерата се спуска тънък златен лъч. Той докосва гърдите ти като нежна топла ръка на ангел. Този лъч не се влива, а изтегля остатъчната тъга, всякакви чужди енергии, прах от стари разочарования, стари обещания, които те държат назад. Всички неизказани думи, всичко онова неизплакано, неизречено, всичко онова, което те държеше и в повтарящата се стара реалност и не ти позволяваше да живееш своята автентична същност. Виж как сърцето ти издишва това, изпраща го навън, а светлината го поема и пречиства. Последната сянка се разтваря, последната тежест се освобождава, последният шепот от старото изчезва и в теб остава само дълбока изкряща лекота. Лекота в ума, лекота в тялото, лекота в сърцето, лекота в цялото ти същество. Сега златният лъч се разширява около теб, като сияйна аура от меко топко злато. Тя не ти дава нещо ново, а те връща
към това, което винаги е било твое. Простор, яснота и вътрешен мир. Пещерата е тиха, тялото ти е отпуснато, дъхът е дълбок и ти си в чистотата. Ти си в освобождение, ти си в лекотата. Сега златният луч се отдръпва бавно, но светлината му остава в твоето поле като обещание, като златен отпечатък на твоето освобождение. Усети тялото си леко, просторно. Усети ума си спокоен и ясен, а сърцето си отворено и изпълнено с чиста енергия. Направи едно дълбоко вдишване и издишай през цялото тяло. Вдишай, сякаш дишваш собственото си възраждане. И издишай благодарност. Благодарност към себе си, че се появи, че се довери, че се освободи. И знай, това състояние на лекота вече живее в теб. Носи го, пази го, връщай се към него, когато имаш нужда, когато си готова. Сега леко започни да се връщаш към тялото. През дъха, през тук и сега. Раздвижи пръстите, усмихни се отвътре и отвори очи, прекрасна душа. Ти се върна лека, ти се върна цяла, ти си нова, ти светиш, ти си светлина. И ако това ти е помогнало по някакъв начин, ще бъда много благодарна, ако оставиш коментар или споделиш на друга душа, която има нужда от нещо подобно. А също така, за следващи подобни медитации можеш да се абонираш за канала ми. Правейки това, ми помагаш да разбера, че това, което аз правя, има смисъл. Аз те обичам, обичай се и ти и знай, че най-прекрасното тепърва предстои.